Сега, уважаеми зрители, отново отивам в Стара Загора. Събитията с жестоко обезобразената 18-годишна Дебора отвориха много въпроси. Сред тях е законността при работата на охранителните фирми. Припомняме ви, че обвиненият в извършеното деяние на 21 дълбоки прорезни рани, колеги, внимателно, с макетен нож, Георги Георгиев е работил като охранител. Оказва се, че е работил без договор. Забележете, и то в условията на действаща пробация. От общината и полицията отправиха остра нота към заведенията и охранителните фирми за недопускане на подобни случаи, които полицията за последните проверки установява, че са 11. Заговори се за отнемането на лицензи, отнемане на разрешения за удължено работно време. С повече информация обаче сега ще включим Жоро Манев, за да ни каже дали това са наистина не такива практики, за какво точно става въпрос, реакцията на тези охранителни фирми и заведения включително. Жоро, здравей! Здравейте, точно така. Общината заедно с полицията проведоха среща, в която изразиха своето безкомпромисно решение да се спазват абсолютно всички правила. Започваме първо с разговорът, който ще имате възможност да видите. Това е старши комисар Лазар Христов, директор на областна дирекция на МВР. Какво бе неговото изявление пред охранителните фирми и собствениците на заведения в Стара Загора? Не може да има разпоредени правила от закона за частната охранителна дейност, които вие да заобикаляте целенасочено. Уверявам ви, че нашите проверки не са тенденциозни, не са репресивни, но те ще продължат до тогава, до когато влезете в рамките на закона. Вие не имате тези охранителни фирми, за да охраняват заведенията ви, обаче не имайки ги, трябва да поставите към тех изисквания, които да бъдат категорични. Това, че допускате подобен тип служители да охраняват вашите заведения или на собствениците, които представлявате, е изцяло ваша грешка. В един момент ще стигне до там за забрана от страна на общината на удълженото работно време, а аз пък ще настоявам за отнемане на лицензии на охранителни фирми. Тъй като от 20-та година до момента имаме 11 броя акта за установени такива служители, охранители, които не могат да изпълняват тази трудова дейност. Това са криминално проявени лица, които работят в вашите заведения, така да го наречем. Тези лица изпълняват някаква охранителна дейност, а може би си позволяват да прекрачат закона и да правят други по-сериозни неща. Това беше изказването на Лазар Христов. На тази среща присъства и секретарят на община Стара Загора Дилян Иванов. Какви са мерките за подпомагане на областна дирекция на МВР, за да се предотвратят въобще такива възможности за инциденти и на допускане на криминални прояви? Да. Съгласно изказването на комисар Христов, ние по наредбата за обществен ред на община Стара Загора имаме процедура по отнемане на разрешение за удължено работно време при мотивирано предложение от областната дирекция на МВР Стара Загора. Това е основанието, на което ние при такова наличие на мотивирано предложение ще отнемаме издадените разрешения за удължено работно време на нощните заведения. Започнахте и друга кампания в община Стара Загора. Изискване към собствениците на заведения за видеонаблюдение. Да. Община Стара Загора пред всички нощни заведения монтира системи за видеонаблюдение, за да са в помощ и превенция на евентуално извършване на нарушения. Помощ на, разбира се, на органите на МВР. Те започват контрол по отношение на други забранителни разпоредби в нашите наредби. Ще следят за наличие на стационарни или мобилни детектори за метал във всяко нощно заведение да са оборудване и по отношение на вътрешно изградени системи за видеонаблюдение, което също да е в тяхна помощ. Всичко това се прави в идеята за контрол, за сигурност, за недопускане на криминални прояви и, разбира се, е свързано с този случай за обезобразеното 18-годишно. Да, всичко това се случва с цел превенция и повече да не сме свидетели на подобни нарушения. Община Стара Загора застана с категорична позиция и в подкрепа на протестиращите, и в подкрепа за бързо правораздаване. Вие бяхте и на протестите. Да, ние сме изцяло против подобни действия. Искаме тези престъпления да бъдат строго наказани и в обществото повече да няма и по никакъв начин и мисъл да се извършват подобни деяния.
как е в момента Стара Загора, господин Иванов? Какво е настроението? Вчера имаше знакови искани оставки, които бяха получени, но така вие разговаряте буквално с целия регион, имате контакти. Какво е настроението на хората? Това удовлетворява ли ги? Не, все още не са удовлетворени. Те искат наистина този човек да получи справедливо наказание и няма да се спрат със своите искания, докато това не стане факт. Стара Загора е един от примерите, в който така, точното спазване на буквата на закона и моралът се разграничават. Тоест винаги нещо, което вие сте коментирали, тук ще заставате зад идеята да бъдат изслушани хората. Този модел защо не може да бъде приложен? И вие сте все пак правова институция. Къде се размиват нещата според вас, прокуратура, в съд? Вие също носите вашата отговорност, но винаги сте до хората и се опитвате да разберете. Много неща са свързани и с критики към вас. Да. Основният принцип е да не подхождаш формално към дадена работа, да се основаваш на документи само. Хубаво е, когато видиш, че има разминаване между дадени документи, да направиш допълнително проучване, допълнително разследване, за да може да се установи реалната фактическа обстановка. Това е проблема, че хората, да кажем представите на институциите, в повечето случаи подхождат прекалено формално. Някак си да минат нещата. Благодаря ви, Стара Загора, в изключителна борба за сигурността и преднощните заведения. Част от случилото се през последните седмици, както разбрахте, затяга се контрола преднощните заведения. Абсолютен видеоконтрол пред и вътре в тях ще изисква общината, за да не се допускат криминални прояви, както и ще следи да не работят криминални проявени хора като охрана в заведенията. Благодарим ти, Жоро, за тази информация.